Жителите на пограничното крумовградско село Аврен още живеят надеждата, че така желаният граничен пункт с Гърция ще бъде отворен. Селото е само на 4 км от границата с Гърция и на 14 от най-близкото селище Миртиски. За мечтата на авренци говори бившият дългогодишен кмет Димитър Антонов. Ние специално в Аврен имаме готовност, не знам дали видяхте двулентов път по европейска програма, изграден по мое време, когато бях кмет още 2013 година, но сега остана просто и така да пустея и път за никъде. Всички правителства от 2005 година до сега не си направиха труда да отидат и да започнат преговори с Министерството на външните работи в Гърция. Това е причината. Но надеждата не умира. На Маказа са чакали 15 години. Аз се надявам и ние точно 15 години чакаме, дано на 15-та или на 16-та поне идващата, докато аз съм жив и здрав, да бъде осъществена тази мечта. Разбира се, не само моя, на цялото население от този район. Между другото, това е най-прекият път Хасково, Крумовград, Комотини. След това тези опашки, които се образуват лятото и по 4-5 часа се чака на Маказа, тук безпроблемно ще се минава, без да се чака и ще бъде свързано даже с пътчета за отдих. Този, който иска да остане, някъде да отпочине, понеже имаме само в нашата територия 3-4 беседки, които са точно по пътя построени, точно такива къщата за отдих. Желанието за отварянето на пункта е голям, както за хората от Аврен, така и за онези отвъд границата. 2005 година направихме всичко възможно за нашия традиционен събор и техния, нашия септември, техния август, да бъде най-после отворен и да видим колко народ ще присъства. Какво е желанието от едната от другата страна? Значи 250 души заминахме ние на техния събор, 750 от тяхна страна, тук в Аврен. В момента от българска страна пътят е готов. От гръцка има 6 км за асфалтиране. Нужни са само действия на две държави, за да се осъществи една дългогодишна мечта – граничен пункт Аврен-Миртиски.